До сега в Шеф под прикритие. Много ли идват у вас чужденци от други страни? От Молдова идват. Хляба ни е страх да ви вземат? Не, как ще ни вземат? Никой не може да ви вземе работа. Пазиме се от машините. Има наляво. Чакай машината. Че за извинявай, после е късно. Предполагам, че в Молдова са и ниски заплати. И е дошъл тук за повече пари. И затова. Така, спри за малко. Сега ще трябва да товаря. Мой мъж почина. Той не ще трябва да работи, защото няма кой да ми гледа семейството. Аз съм и мъж и жена. Здравейте, момчета. Да, добър ден. Добър ден. Разбрах, че добре са ви приели. Да. Миро, при единия работодател, Севда, Митко. Утре ще се срещнем с хората. Притесняваш ли се? Малко се притеснявам с езика. Моят да ни ме разбират малко хората. И заради това просто да отиваме вместе на работа, на предприятието. Заедно да отиваме на предприятието. Да можем по-ясно да се изразя перед хората, всичко да им разкажа и да обясня. Значи аз съм преводача. Да. Старшината ми каза, от тук ще отиваме и при шефа. Да дойда да снимаме. И аз съм им приготвил една добра изненада на моите хора в Изи, след и твоите добри думи за тях. И ще им го кажем заедно. Добре. И каза ми, че трябва да се кача при шефа. Не знам какво ще правим. Здравей, Миро. Здрасти. Знаеш кой съм аз? Или не? Аз съм Дамян Иванов, собственик и управител на YSP и Easy. Знаеш ли, що си тук? Ами да довършим филма, сигурно. Преди няколко дни при тебе работиха двама молдовци. Да. Справи ли се според те? Като за първи ден, да. Защото ми се струва, че малко се изложихме пред чужденците. Не мисля. Добре работиха. Те там са и много са нещата, като артикули, над 2000 артикула са и за един ден. Сванаха нещата. Да, ще стане работници Ще от стане, тях. да. Май да извикаме Станислав да видим какво ще каже. Може, да. Добър ден. Всъщност, трябваше да те излъжиме. YSP е фирма, която предоставя персонал на работодателите в България. И ти участваше в Шеф под прикритие. И Станислав Стаси е менеджер на молдовския офис. Не беше просто обикновен работник и дойдохме да проверим как ги интегрираме новите работници при работодателите и дали се случва този процес успешно. Да, добре сте ме излагали. Леко се притесних. Искам си кажа моето мнение. Да. Като нов работник от Молдова, ми похареса с теб да работа. Хареса ти да работиш? Ми похареса. Да. Ми похареса, че много спокоен, това е много важно в неговата работа. Да. Радвам се, че си доволен от това, което съм ти показал. И доколкото съм можал, съм се опитал да ти обясня. Мисля, като пристигат нови хора от Молдова, няма да има проблеми с обучването. Много ки разбират, работа си знаеш. Знам, че имаш семейство, дете и само много работиш за тях. С тази си помислихме по какъв начин да направим някакъв жест. И това, което реших,
да ти предоставя възможността да отидеш с семейството си в Уолт Дисни, увеселителен парк, световно известен, на разноски на фирмата. Изненадан се почувствах. Не съм свикнал толкова да е вниманието върху мен. Малко странно, но е добре, нали, също време. Не знам какво да кажа, освен едно голямо благодаря. Сега на поглед към вас. Ти изкажеш много хубаво един период, така относително седмица, да кажем. Да, би било страхотно. Да. Наистина, благодаря много. И аз си благодаря. Благодарим за обучението. Не съм осъзнал още точно какво се случи. Ще го обмисля. Беше много трудно. Първото време не можах да намеря, да запомня всичките редове. Те склада е много голям. Да. Те са 2 зали и много неща, и хора, и машините, и на ново место. Трябва време. Да, трудно е сега. Ти си работил някъде нещо, изведнъж се захваща за абсолютно другата посока. Много ми похареса отношението твоето към Демен с Дмитрий. Гледам всичко време ни казва да внимаваме. През цяла машината ми, нали? Да. Много съм рад, че има такъв работник като ти. Искам да те поблагодарявам. Няма нищо по-хубаво това да помогнеш и да видиш усмивката в човека. Съм уверен сега, че молдовци, които ки пристигат при тебе да работят, много ки ги добре, ки ги присрящат. Аз ги обучавам, да. Да, и аз съм рад, че теб има и ки има такова присрещнати на вашата работа ви. С каквото може. Искаме да ти благодарим, че посрещаш така човешки хората. Всички сме хора. Има добри и лоши хора. Знам, че имаш дете. Работиш за своето семейство. Няма начин. Който не работи, няма да яде. Да, аз си съм така. И искаме от нашата кампания малко да поблагодарим. Разбрах, че синът ти обича да рисува. Рисува, да. Заради това, че си проявил такова човешко отношение към новите работници и от чужбина, искам да направя един жест за тебе и да организирам, да намеря най-добрия курс за рисуване и следващите няколко години да го финансирам и да го организирам, за сина ти да отиде на курс, да развие този талант, който явно има. Станах приятно изненадан. Дори повече от приятно. И също така искам да ти предоставя и 2000 лева, с които да му купиш всичко необходимо за рисуването или каквото прецениш, че е необходимо, да можеш съвсем спокойно да се отдаде на развитието на този талант и ти да се радваш, че си успял да го развиеш. Един ден, дай Боже. Дано. Благодаря ви за жеста. Хубаво желание. И му предоставиш възможност да развива този талант. Предполагам, че ще си много скоро горд с успехите му. Дано, това времето и отгоре си знаят тези неща. Да ти благодаря още един път. Аз благодаря за жеста. Се радвам, че има такива хора като тебе. Благодаря. Приятно е да има такава подкрепа за детенцето. Чувствам се супер страхотно. Искам да ви кажа, че дина, когато беше с теб, не ми похаресва. Не ти хареса? Не. Защо? Защо? Само започвах да работам, напънахте. Така се работи. Така трябва. Или сващаш, или не сващаш. При нас е така. Имах грешки, помня, но ви бързо всичко показахте. Грешки не допускаше чак толкова, да е толкова фатално и страшно. И аз съм била така, и грешките се прощават, с течение на време се оправиш.
Много се възхищавам от вас. Да, Успявате навсякъде и да ми кажете какво да правя. Успявате за живота. Имате, знам, че чувах дъщеря една си разпитахте. Сега чувах ви се ражда, имате внуци. Да, имам втора внучка. Успявате и да работите, и чувах, успявате и оранжереи от дома да имате. Ами, всичко трябва да успяваш, защото аз съм вкъщи, имаш и жена. Просто живота ма кара. Разбираш ли? Искам да ти кажа, че аз уважавам много хората, които са научени на работа. Не ти тежи работа, не се срамуваш от никаква работа. Много уважавам такива хора. И в мъжка, и в женска всичко, нали, което мога да направя. Сега, когато не мога да го направя, казвам не мога, но когато мога, опитвам се да го направя. Чакай сега да ти кажа малко и слушай, че ще ми Чакай. прекъснеш мисълта. Добре. Първо искам да ти благодаря, че си така човечна с новите работници и било той от чужбина. Да. Уважавам много хората, които са възпитани от малки с труда. Благодаря. Аз също така съм възпитан, не съм се родил с фабрики и с сребърна ръжичка в устата. Работил съм и в Англия на ягоди, бране, и кебабчета съм правил в една кебабченица, и сервитьор съм бил, и сладолет съм продавал. Така че ми е ясно този тип хора какво мислене имат и какви ценности имат. И искам да направя един жест за тебе. И със съответното повишение на заплатата да те повиша като заместник началник на складовата производствена база на ИЗИ. Това за мен е голям жест. Разбрах, че се родила внучка наскоро при няколко дни. Да, на 10 дена. И гледаш трите си дъщери от над 10 години сама, имаш, както казваш, вече две внучета. Искам да ти дам 5000 лева бюджет, с който да си помогнеш да посрещнеш нуждите на новото дете. Благодаря. Добре е дошло, даже много се радвам. И цялата фамилия така да усети Благодаря ви. една глътка въздух. Но такъв шеф не съм срещала и нямам такъв жест, защото просто е уникален. Здравейте! Здрасти! Сигурно сте разбрали, че участвахме в Шеф под прикритие. Този път за мен беше важно да видим какво е отношението към работниците от чужбина и вие се справихте чудесно. Стаси всъщност не е наемен работник, а е офис менеджера на офиса в Молдова и вече го виждате в истинското му амплоа. Искам да кажа, че съм много благодарен на всичките, от сърцето. Много благодарен. По тази причина, че се представихте чудесно, обявявам, че повишавам заплатите с 25% с задна дата.